за регионите. И така, Искра Михайлова вече е в кулоарите пред камерата ни. Здравейте, госпожо Михайлова, народен представител от Възраждане, отново да кажа. Здравейте. Сега, Възраждане, че сте готови, вие го заявихте на няколко пъти за третия мандат. Искате ли обаче наистина този трети мандат да дойде при вас? Защото да. БСП, като им се зададе този въпрос, те казват, ние сме готови, ама решението е на Румен Радев. Нали, не са много конкретни. Вие искате ли го този мандат? Да, разбира се. Ние смятаме, че резултатите, които постигаме последователно в изборите, които се провеждат, заслужават нашите избиратели да получат това уважение от президента на Република България. Как ще смятаме, действате, че... Извинявам. Смятаме, че още миналият път имаше основание да се разсъждава върху това мандатът да бъде насочен към Възраждане. В момента в разговорите, които се водят, също има такъв резон. Така че ние сме готови и да, смятаме, че има логика мандатът да дойде при Възраждане. Влизаме в хипотезата, която може да се окаже абсолютно реален сценарий. Защото, пак казвам, вие сте партия с такъв потенциал да вземе наистина третия мандат, да бъде избрана от Румен Радев. Тепърва ще разберем. Но хипотезата е следната. Взимате мандата и какво правите оттам нататък? Ние многократно сме заявявали, че сме готови с кабинет. И можем да предложим кабинет на Възраждане, който да бъде подложен на гласуване в Народното събрание. За съжаление, обаче, както виждате, събитията в 50-то Народно събрание са доста динамични и това, което можехме да си говорим като мнозинство в самото начало на работата на Народното събрание, към момента вече е много по-различно. Тогава ние тръгнахме с заявката, още тогава казахме, че искаме мандата да дойде при Възраждане, ние да седнем на масата на преговорите с едно мнозинство, което тогава чисто математически беше възможно, срещу така нареченият модел ГЕРБ ДПС, срещу който се обявяваха повечето политически сили, които в момента се намират в Народното събрание. Но към момента виждаме, че ситуацията е по-различна. Една от партиите директно се разпадна и няма парламентарна група така, в момента. Да. Госпожо Михайлова, извинявайте, че ви прекъсвам. Да, знаете, че обичам да говорим конкретно да, и да не губим време да се връщаме назад, защото това, което разказвате, ние сме го разказвали вече на нашите зрители. И макар и някога да водим по-така напрегнати разговори с вас, знаете, че го правя с целта да бъде ясно на зрителите и да не губим време. Кабинет на Възраждане, да си го кажем директно и честно. Кабинет на Възраждане, само на Възраждане в момента, защото казвате, взимаме мандата и предлагаме кабинет, ясно е, че няма да бъде подкрепен в пленарната зала, да не се лъжим и да не губим време. Няма ли тогава да промените подхода си? Взимате мандата, обаче започвате срещи, за да направите опит да си осигурите мнозинство за този кабинет. Пък този кабинет може да е сформиран не само от представители и експерти на Възраждане. Може да поканите някои други експерти от други формации. Не разсъждавате ли в тази посока промяна на подхода? Аз смятам, че ви отговорих преди малко превантивно на този въпрос. Това беше нашата заявка, която дадохме в началото на 50-то Народно събрание. Към днешна дата, при положение, че има буквално разпад в няколко политически организации. Не визирам ДПС, нали, където е очевидно и много драматично, но преди това знаете, че цяла една парламентарна група се разпадна в момента. Говорите, да. Да, това е. В БСП има няколко фракции, така че в момента би било много трудно. Партиите помежду се не могат да говорят, камо ли да седнат на масата на преговорите за някакво стабилно общо управление. Затова обаче, ако Възраждане получи мандат, ние можем да предложим наш кабинет. И тази заявка можем да дадем в публичното пространство на нашите избиратели и на българските граждани, защото в крайна сметка трябва да се види коя от политическите организации е готова и може да даде заявка за управление на държавата. Нали казвате, че няма такава политическа формация, която да ви подкрепи? Това звучи малко, ние все пак чисто популистки звучи. Ето, уважаеми мили наши избиратели, ние поемаме отговорност, представяме кабинета, но то няма кой да го подкрепи. Някак си усилията, които би следвало да положите за нови разговори, за втори опит, ги пропускате. Напротив, няма какви усилия да се положат втори или трети път, при положение, че нямало възможността това да се случи, когато е било най-разумно в времето. В този така, смисъл не се ли обезмисля мандата да идва при вас? За какво ви е тогава този мандат, след като вие ще предложите кабинет, който няма да бъде гласуван? За какво ви е този мандат? Няма къде да отиде и да бъде по-стабилно. Ама БСП казва, че ще водят разговори с всички. Някак си в това има резон. Дори да няма кабинет, дори да няма мнозинство, все пак ще протекат някакви разговори между формациите. Не е ли така?
Не сте ли съгласни? Не знам. Аз мисля, че БСП първо трябва да поговорят вътре помежду се, защото днес госпожа Нинова излезе на парламентарната трибуна да иска обяснения за нещо, което беше коментирано един час по-рано на председателски съвет и получи забележка от председателя на Народното събрание. Една партия, която помежду си членовете не могат да предадат информация едни към други, какви точно разговори ще води с други политически субекти. В тази връзка, ако президентът Радев за пореден път избере партията, от която беше първоначално излъчен и всъщност стана политическа фигура благодарение на тази партия, по-скоро можем да разсъждаваме, че той дава заявка към един електорат, който е около него, а не по-скоро към някаква стабилност в Народното събрание. Това, разбира се, е тълкователно и всеки има право сам да преценява как стоят нещата. Възраждане електорат около президента Радев ли е тогава според вас? Аз не мога да сравнявам Възраждане президента Радев. Всички знаем, казвате, ако връчи мандата на еди коя си партия по своя избор, това означава, че... Не, не еди коя си, това е партията, която направи президента Радев президент. Така че той многократно се отблагодари за това, давайки мандата, въпреки че БСП беше електорално беше връчен няколко пъти трети мандат на БСП, но ако сега го връчи на Възраждане, означава ли, че вече електората, към който се обръща Радев, е Възраждане? Не, нищо общо няма това. Ако президента Радев, въпреки че това е изключително много ме съмнява като хипотеза, връчи мандата на Възраждане, означава, че най-сетне е уважил избирателите на Възраждане, които ние сме за пореден път третата политическа сила в Народното събрание. Добре, госпожо Михайлова, аз ви благодаря за този разговор. Ще ви очаквам отново в нашия ефир. Тепърва ще видим наистина третия мандат къде ще дойде и да видим, да... Сякаш шансовете за изобщо някакъв кабинет са много, много, много далеч от 10-те дори процента. И по-скоро си отиваме на избори, но ще поживеем и ще видим, както се казва. Благодаря ви, Искра Михайлова от Възраждане. Следим, разбира се, уважаеми зрители, как тече парламентарния ден. След малко ще ви излучим и някои изявления от кулуарите. Но преди това гледам, че са 10 часа и 6 минути. Закъсняваме с новините. Не е изненада, предполагам, за никого. Отиваме сега към тях с водещите теми, към днешния ден, към днешния час. Да видим.